коса дървото беше отрязано из корен. А, така. Дървото беше 100 годишно сигурно. Сега, защо там? Защото хората там си лепяха некролозите на починалите варенци творци на културата. Сега на другото дърво не закачам този списък, защото него ще го отрежат, но при сдружение на писателите вече съм го направил. Варна, градът на мъртвите поети. Ако чуете познато име, изръкоплескайте, защото събираме спомени за тези хора, които се заминаха и така. Ангел Шишков, Аврам Аврамов, Атанас Коев, Атанас Липчев, Богомил Трифонов, Богомил Тодоров, Божидар Божилов, Борис Янев, Владимир Лепков, Венета Мандева, Георги Меджеделиев, Димитър Симеонов Симич, Димитриус Николаидис, Димитър Ненов, Дянко Кънчев, Димитър Стойчев, Емил Иванов, Иван Троянски, Иван Вълчев, Иван Манолов, Иван Пожарски, Йордан Кръчмаров, Колю Севов, Костин Пасков, Любомир Жарин, Лиляна Желязкова, Михаил Михайловски, Нино Бемберски, Никола Илиев, Неделчо Витанов, Неделчо Милушев, Орлин Данков, Петър Алипиев, Петър Лечев, Светлана Вълчева, Толо Ризников, Торо Съркисян, Тунчо Тунчев, Фикришо Криев, Христо Германов, Яни Пеев и още, и още, и още, Бог да ги прости. Благодаря за вниманието.